Здравейте, хора! Ще ви вземем с нас на едно място, обаче още няма да издаваме което. Сега отиваме към София. След това вече ще видите какво предстои. Здравейте, сега пристигнахме, всъщност сме в Гърция. Имаме свободно време до 10 часа, сега в момента е 8:30 и след това скачваме на ферибот. Реално сме пътували с рейса от 9 до 8:30 сега. И след това ферибота имаме още 2 часа и половина, след това ще имаме, предполагам, още някъде към 2 часа път, знам ли, ще видим. И дестинацията ни е Закинтос. И след това ще ви развеждаме, ще ви покажем с ферибота някакви неща. Като цяло всичко интересно, което успеем да заснем, ще ви го покажем. Реално успяхме да снимаме до сега, тъй като просто беше супер тъмно в рейса и нямаше как, но после ще ви покажем къде сме и ще ви обясним малко по-подробно. Сега сме на ферибота. В 10:30 ще тръгваме, имаме още 10 минути. Дойдохме тук на по-хладно и пак имаме гледка, иначе първо бяхме седнали горе, ама тук е готино. Ще се бая като самолет, човек. Да, Като самолет. Здравейте, тъмън пристигнахме хотела. То реално не е хотел. По-скоро и аз не знам какво е, но сега се настанихме, качихме си багажите и ще си вземем сега едни гривни, с които да може да ходим на различни екскурзии, които пак ще снимаме някакви работи, защото смятам, че ще са доста интересни. Реално плана за днес е да починем сега малко, после може би ще ходим на един плажен бар с другите и до вечера пак сме на друг плажен бар, който се намира на същото място. The next day. Сега отиваме към някаква църква. Да, после ще ви обясним реално по-подробно. Сега снимам някакви неща, тъй като най-вероятно няма да ме чуете и няма да може да говорим. Я кажи пак. Понеже Георги не беше снимал до сега. Сега дойдохме малко на плажа, за да може да го разгледаме, понеже вече сме за втори-трети ден тук и не бяхме идвали на плажа да се почипкаме. Не че сега ще се чипкаме, ама поне да го разгледаме. Доста е красив, водата е доста чиста и е много интересно как виж там лодката, примерно е тук буквално до хората. Ще измислим някой ден да дойдем, когато е морето, ще вземе джапаните. Ще измислим някой ден скоро, надявам се, да дойдем да поплуваме тук, да се позабавляваме, да видим как е гръцката вода. Принципно е доста по-чисто тук, наистина. Ето това е центъра, между другото. Ето в тази улица, като тръгнем и се намира всичко. Сега ще видим сладолеите. Какво правихме вчера. Бяхме на болт парти. Беше готино, беше интересно, обаче просто имаше само сръбска музика. Единствената песен, която пуснаха, беше българска, беше една. Като цяло беше готино. В хотелите имаше супер малко алкохол, между другото. Те мислят за да пиваме. Да, те най-вероятно даже и самата водка разреждат още в бутилката с вода, защото просто чистата водка пак имаше вкус само на вода, много леко горчеше, което беше много странно. И най-вероятно ги разреждат. Просто те бяха и супер ефтини, така че е нормално. Да, те бяха по смисъл за стандартите тук бяха ефтини. Реално бяха 7 евро, 6-7 евро бяха
коктейлите, пък по принцип са, да знам, може би по 12-13 евро, така че на половин цена. Снимали сме от телефона, понеже не искахме да взимаме апарата с нас, не ни се рискуваше. Да снимах с телефона ми разни кадри, така че ще ги пуснем тук в клипа. Ще можете да видите горе-долу какво представляваше. Имахме местенца, от които можехме да се спрем и да скачаме от лодката. Скочихме и двамата. И така, ще ви покажем всичките тези кадри. Да, и беше много яко, защото нямаше никой, водата беше супер чиста. И реално не виждаш дъното, нищо не виждаш, просто плуваш. И така. Реално докато плувахме, доста се бяхме задъхали, обаче вината си беше изцяло наша, понеже ние през цялото време само там плуваме това. А реално водата е толкова солена, че ти да искаш няма как да потънеш. И аз по едно време се отпуснах и нали не потъваш, просто си стоиш горе на водата. Сега Георги отива да се нареща с скачане, ама има бая народ и ще трябва да изчакаме. Ама ще ви снимам как скача. Аз май няма да скачам пак, но ще видя, може да се прижаля още веднъж. Скочихме 2 пъти, сега може и трети път да скокнем. Здравейте хора, включваме се малко по-късно, но сега ще ви разкажа какво правихме вчера. Да, кликни малко. Реално вчера бяхме на много красиви гледки, имахме разходка с лодка и успяхме да видим, да видя плажа на Вайо. Пещерите Кериви, в които за жалост не можахме да влезем заедно с лодката, понеже тя беше прекалено голяма, но сега имаме опция да си наемем друга лодка, по-мъничка и да минем така в пещерите и да видим какво е чувството. Което със сигурно ще го снимаме, така че ще е интересно. Което вече ще взема камерата, тъй като последните 2-3 дена въобще не съм я носил, понеже постоянно сме на някакви кораби и няма смисъл, тъй като първо, че нищо не се чува, защото е страшна шумотевица и супер много хора. А нямаме микрофони още. Да, и страшен вятър. Второ, че няма смисъл да говорим, затова ще покажем някакви кадри от телефоните с музика. Да, аз съм снимала доста красиви кадри има, така че поне с телефона снимах доста красиви гледки, там вече можете да ги видите. Та посетихме плажа на Вайо, пещерите Кери, беше изключително красиво. Единственото, което беше по-кофти е, че през цялото време лодката друсеше адски много, ама наистина адски много. В принцип аз имам изключително стабилен стомах и щом на мен ми стана зле, значи смятате за другите какво беше, беше страшно чудо, всички повръщаха. Аз не съм но щом и на мен ми стана гадно по едно време, значи... Да, единственото нещо, което аз видях от трите места, на които трябваше да бъдем, е тоалетната и през цялото време само повръщах и след това лежах и спах, защото просто цялата ми глава беше супер зле. След това даже като се прибрахме, аз като върва и още усещам как съм на кораба и просто беше ужасно. Нищо не можа да видя, но за сметка на това други ден, като ходим с лодката, пак ще минем през някои от местата, ще влезем в пещерите. И тогава поне може и да видим. Днеска също реално не сме снимали, защото цял ден бяхме на плаж. На един доста готин плаж тук близо до нашия хотел. Не много близо, да бяхме с рейса на 40 минути. Не беше 40 минути, Банана Бич. Абе, бая далече си беше, да, Банана Бич се казва. И имаше много готин бар, супер огромно заведение с много хубави гледки и беше супер ефтино. В смисъл, менюто беше топ. И отделно шезлонг с чадър, не, 2 шезлонга с чадър беше 12 евро, което е супер ефтино. Бяха такива меки шезлонги, шезлонги. И да, беше много еляк, даже водата беше супер чиста и то навътре влизаш 100 метра и е супер чисто. Аз между другото и успях да поплувам по-навътре, понеже си
носих такава маска, която е за цялото лице и отгоре има шнорхел. И доста така навътре влязох и видях пасаж с така доста големи рибки. Поплувах се с тях. После видях още една такава риба, дето беше по-остричка. И беше много готино, беше много интересно. Просто водата е изключително чиста, такава кристално чиста, супер синичка и беше много приятно наистина. Много ми хареса и така, особено като плувам с рибите, беше много приятно наистина. Много се изкефих. Здравейте хора, включваме се сега да ви обясним. В момента сме на Zante by Night. Ще ходим да хапваме в едно ресторантче. Мисля, че се казваше Senso или нещо от този сорт. Ще погледна после. Сега имаме свободно време и се разкарваме тук малко из Занте. Отиваме на една... Видях тук, че от едната уличка се показва морето. И отиваме да гледаме морето сега. Сега отиваме на гледката, после имаме да седнем на един руфтоп, да пинем коктейл. След това сме на един клуб. Така дойдохме да снимаме тук какво говорим, защото там имаше пред много коли, не се чуваше много. Общо сето видяхме косенурка карета, която е типична само за Закинтос, т.е. не може да се види навсякъде по света. Показа се, беше много хубаво, вказа се няколко пъти, снимала съм, пак казвам, ще покажа кадри. Бяхме на пещерите Кери и беше изключително красиво, наистина просто дори с колкото се постарях, нали, с телефона и с всичко да успея да го хвана и GoPro-та, MoPro-та и така нататък. Просто това, което може да хване човешкото око, не може да го хване който да било апарат или телефон. Наистина просто скалите бяха над нас, беше изключително красиво. С Георги си направихме снимки, скачахме във водата, плувахме с един пасаж от рибки. Беше страхотно, просто беше наистина прекрасно. После бяхме на едно малко островче, което не беше нещо, кой знаеш какво, обаче пък за сметка на това се откриваше красива гледка. Днес беше така доста плътен деня, беше наистина много красиво, видяхме страхотни места, нямам търпение да ви ги покажем и на вас и да. The next day. Здравейте, сега сме на едно много красиво място. Можете да видите. Съвсем случайно го открихме и всъщност и другата група от българи беше тук преди нас и наистина страхотно. Много е високо, но е страшно красиво, гледката си заслужава. Това са кадри, които заснехме последния ден, когато бяхме на острова и просто нямаме видео, в което обясняваме какво реално се случва, но наехме си кола, с която обикаляхме цял ден, бяхме 5 човека и това са част от гледките, които видяхме. Цял ден обикаляхме с колата, стана доста късно вечерта и се събрахме с другите да се видим за последно. И на сутринта станахме рано, за да си оправим багажите и да тръгнем, тъй като буквално цял ден пътувахме в неделя и пристигнахме в София към 1-2 през нощта.
Здравейте, хора! Най-накрая се прибрахме от Гърция, вече стъпихме на българска почва. Сега дойдохме да пренощуваме в сестра ми. И след това утре вече ще заминаваме, ще потегляме към Пловдив, понеже тръгнахме към 9:30 реално тръгнахме от Закинтос и дойдохме в София в 1 часа. Сега часа е 1:15 и 20 някъде. Реално много ще ми липсва обстановката. Беше супер красиво. Хората от българската група, с които се запознахме, бяха изключително прекрасни, приятни, лъчезарни, доброжелателни, забавни. Наистина беше страхотно. Просто имаме едно чудесно преживяване, което сигурно ще го помня за цял живот. Така че нямам търпение за следващото. И ще ви държим в течение и ще ви взимаме с нас.